Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Фокса и Корка и днес отново сме тук, за да играем заедно на новият Samsung Galaxy S24 Ultra. Пст, ей! Извинявам се, че ви прекъсвам видеото, но имам едни страхотни новини. На 23-ти този месец от 16:00 в град София, The Mall и по-точно Samsung Experience Store ще има специален meet and greet, където освен че ще може да се видите с мен, ще има и специален фотокът, където ще може да изпробвате новият Google Circle to Search. Ще ви очаквам там, а сега ви оставям с видеото. Предният път играхме криеница, този път обаче ще тестваме дисплеят на новия телефон, като ще играем състезателна игра, в която обаче ще можем да се тролим. Играта се казва Boom Cards и е наистина много забавна. Така че изгледайте видеото до края, за да разберете за какво точно става дума в нея. Разбира се, ако желаете още видеа с тях, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Линк към каналите им ще намерите долу в описанието, а този не стига, че е контузен с крака и едвам ходи. Вече си чупи ръката. Наложи се да го бутаме в детска количка до студиото. Бях забрал колко си му удрам. Така, преди да пуснем, пуснете си записи на телефоните, ако обичате. Да не си играем без хората да виждат какво се случва на нашите екрани. Ласето и Корка са готови да бъдат размазани. Така. Аре, кикни братовче да Карло. Не, да. Карло ще го оставя Карло, за да играе с нас. Дали? Така. Искаш да бием и Карло? Ще бъдем на случайна карта. Ама той е с някаква хубава. И да видим. Хайде да видим. Ууу, на Антарктика сме. Не, че нещо на съмналото е. Нали знаете? Корка го изкара. Крашвам играта. Така. Играта вече знае, че аз печела. Айде да видим фокс. Ти, че си изобщо взели и перфект. Взе го, но не взе буст. Добре. Хилнал съм с ботове. Дай, интересно е. Не, не. То слабите не ги пуска в играта по принцип. Ага, ясно. Не знам дали знаеш. Оле-ле. Фокс, не те виждам някъде назад си май. Не, точно за теб. Не, не, това какво сапунче ми пусна. Така. Пусни му бомба, бе. Аз имам нитро. Газ дула, Марина. Така. Кой хвърли тая бомба, аз? Фокс? Аре, бе. Знаеш те я бутваме, бутват мене, те не тролят тебе. Уа, ти видя да готова, бе. Ти отгоре ли ми? А, не знам. Е, гад, чай да го стреляме то. Уби го. А, така, долу. Ти те... Не! О, айде. Не, бе, ти ме бутна мене. Аз обърках пътя. Мале, аз колко съм назад. Мале, басето направо изчезна. Така, последен оп. Съм. Човек, този с тази ракета направо ме съсипа. Това какво прави? А, зарежда ми това. Най-силният буст е това лилавия, нали? В смисъл? Е. По цветове не ги знам. Не му подказа. Мали, аз изядох чушка, люта чушка. Ботовете го водят, не, не знам дали знаете. Така, оо, фул спид. Оо, аз съм actual фул спид. Фокс, да. Не знам колко си фул спид при положение, че съм зад теб. Така... Так. Пич, не че нещо, но... Леле, намерих! Мале, какъв чит намерих! Какъв чит, но... Какво направи ти, бе? Как мина пред мене? Как мина пред мене, току-що? Леле, аз не мога да карам, бачи. Фокс, не знам за какво говориш, аз ти казах, че не можеш да караш. Леле, сапунче! Между другото, тук от много голяма полза е размера на екрана, защото е 6,8 инчов и някой се опита да ме саботира. Оле, пич, мен ми да само нитро. Оп, на този малко ток и рефреш рейта също адски много помага. Той 20 херца, все едно съм на компютъра си. Така. Ти без иска да мери някакъв чит, тие се окажа някакъв супер опи. Да, ето тези пак минаха през този чит. Ааа, видях откъде минавате, бе. Добре, сега ще знам... Корка, ще си погледа това състезание. Аз направих някаква апгрейди по моята... Аха, той си тунингова колата през това време. Ще видите ли по цялата, само да ме пусне. Пич... Не! Как да избягам? Добре, как да избягам от това нещо? Не можеш. То ме лопва... Яш сапун. Кой за какво да си... Как ме изпревари? Фокс, не знам къде си, но... Пич, си много назад, май. На пето място съм, ти на тези. Ей, сега ще виж. Цели бомбички. Какви бомбички ще не правят? Аре бе, гърмят, ама не ги целя.
Е, не, аз сме по ваше чип. Защото Кажу, ние сме това, много слаби. Тия ботове наистина са много лей. Еми, GG, май няма да го спечеля това. Айде, последната върлка те изпреваряха като кучу, бе. Знам! Дано има още една обиколка. Дано това не е финиша, че съм четвърти. А, Васе, аз добре, съм не. От тебе. Така. Final lap. Сега. О, не! Някой от вас ме е такова! Беше пуснал нещо на земята. Изяш! Виж, че ползват някакви мусите. Та, знам! Минават по някакви тайни пътища. Да, те ботовете ги знаят. Ела тука! Никой не оцели. Ела тука и никой не го мисля. Не, не! Аз го направих това! Айде! Фокс, нали знаеш, че пак ще си зад мене? И то... Вие намерихте някакви лайфа, кое е при мене. Давай, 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 давай! Не! Не! Добре, добре, добре. Бич, доджна ли ги? Доджна ли ги тея не, места? Не! Изпревари ме! Изпревари ме точно на края. Дядо, скада ги. Трети съм, трети съм, добре. Аз съм трети. Дай ти сега да вляза и да ги покажа как се карат малко. Аре, също. Виж, на подиум съм. Давай. Гледай го то. Прави, бе. Тук се оживило най-мъжко от планета. Да, верно. Не мога да танцувам, не мога да танцувам. Рекорд, чакаме. Уха, направихме страхотна игра. А тя стана такава благодарение на дисплеят на нашият S24 Ultra. Нека ви разкажа накратко защо дисплеят на Samsung S24 Ultra е толкова добър. Първо, започваме от най-важното, неговата честота на опресняване, която е 120 Hz или иначе казано 120 кадра в секунда. При кампетите в игрите това е най-важното. Предимството нещата да се случват по-гладко и по-бързо от екраните на останалите е изключително важно. Второ, размерът винаги има значение. А тук той е 6,8 инчов и на всичкото отгоре е QHD+, което прави картината невероятна. Така че разполагайки с този телефон, единственото, което трябва да направите, за да бъдете по-добри в една игра, е да тренирате. А сега да се връщаме към Boom Cards. Кво стана, бе? Тръгнахме. Пак, нали? Играем? Да, да, играем, играем. Ако може да заредите момчета, с моя супер такъв. Аре, пич. Нека те име. Perfect boost. Overheat. Аз направих грей. Overheat, най той е слаб корка. Оставай, човек. Леле, виж, виж. Ама вие ми взимате бустовете! Така. Не, бе! О, някой му жигнаха ток. Да, ти мене. Не, аз не бях. Бот, убих го. Така, бам. Ай, ай, ай. Така. Не. Искате ли да ме шак, приятел? Не. Това мисля да го спечеля с доста. С доста. Пича, сега ще настигнеш ти какво е шепа. Айде. Газ, газ. Тук ще трябва да подрифтим. Първо обиколка, тази карта е по... Ооо, някой се опита да му оцели. Пич. Не! О, това беше курка, нали? Не. Курка, това ти го направи, нали? Знам те. Не казвам нищо. Васе, чао. Може ли да не сте толкова гадни да му оставите да живея? Ай. Някой изяде сапун май. Да, аз. Ей, сега ще видите. Един долу. Не, аз го бутнах пак същия. Този не го оцели. Опит да убият тебе. Добре, този си изкъпа. Охо, приятелът, здравей. Кой на бара? Васе, точно за тебе съм. Така ли? Оре, оре, бе. Васе, беше възможно. Стигате! Кама! Васето беше скъсан. Така... Вече съм отпред, е. Easy first placement. Тука нямаме къде да бягам. Бягай, бе. Шматка кулиничи. Така, оп. Не. Някой му набих малко крак. Аз разбрах как се играе това, бе. Така ли? Крайно време беше след една загуба. О, вау. Не, не, за малко ще е удар с пола. Добре, Фокс, харесваш ми. Да го беше ударил поне. О, пич, аз направо късам тука. Ой, first place, кой е? Не знам, май аз. Васе, кой е first place? Бота. А, не, аз другото. Излязох в тревата. Да, именно е то замок, ще ме избута в тревата. Не, това ме забави. О, мерси, кой е тази бомбичка, другаря. Бота си, да се разкараш. Май се завръщаме. Не, аз стоя в тревата. Аз стоя в тревата. Така. Ама става се. Аз взел един подарък, брат. Няма подарък. Аре, Васе, чао. А, чай, какво? Вие ми забият. Какво става, бе? И при тебе ли лагва? Оп, чао се. Не, аз не мисля, чао на тебе.
Чао, Фокс. Абе, не мога да взема. А, вие сте много зле. А, бомбата е върна. Аре, чало се. Чало се, точно на финиша. Има още обиколки, не бързай. Аре, то ми перцака буста. Корка е някъде назад. Бомба! Леле, кой оцели, бе? Не знам. Ей! Ай! Васе, ти мога ли, нали? Чао, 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 чао. Не! Васето ме бутна в стената. Не съм аз, бе, човек. Ти, буквално те докуснах. Да, Shadow Hex. Не, на моя екран те няма. Да, бях до теб и ти леко завина. Намерих дясно и ме блокира. Ела тук. Този е долу. Аз съм точно зад Васето. Колко ще ли колко има? Бяга от пътя, бе. Тази още не, една. Не, това ме избута от пътя. Ма ти Корк, какво правиш, бе? Ти си скенер, знаеш ли? Зари тебе, Васет, ще спечели. Има още доста време. Бяга от пътя, бе. Бяга от пътя, бе. Бяга от пътя, бе. Много си скенер, наистина. Леле, тая бомба гръмна двама. Добре, помогнахте ми. Не знам кой я хвърли. Това е на Макс. Айде, дрифт. Дрифт, дрифт. Не мога да ви настигна. Ако стигна Васет, аз... човек, да му пусна едно нещо, само трябва да му пусна. Не, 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 на финиша сме! Аре, бе. Джи-джи. Не, бота ме изпревари от вътрешната страна! Аз нямам боли. Каква измама? Само заради Корка съм толкова назове. Наклоняваш на четвърто, човек. Вече аз бях на първо място. Ето ме пак на подиума. За малко. Бях на първо място, бота веднъж ме бутна и след това Корка ме довърши в тревата. Пускай реди, бе, пускай реди. Ти са бусат мене, бе. Пече ти ме бусна в тревата. Чакайте да влязат малко хора, за да не играем само с ботове. Ама тия ботове са много смърфове, човек. Ти виждаш какво правят. Професионалисти са, аз мисля, че хората ще са по-слаби. Охо! Ей, тука. При косленурките нинджа. Ей, тука се бях взех. Личи ти! Ой, ой, ой. Пак! Перфект. Аз просто ви уча. Така. Фокс е. Деле, момчето взима бустовете. Бич, аз забрах как се игра. Аз имам чуш, че от някои неща... Не! Този ми го взе пред мене. Корк, може ли да не си толкова лош? Ама защо изоставам толкова много? Не, опитах се да направя нещо и не ми се получи. Пич, аз съм почти на първо място. Аз колко изостана. Забележи, почти на първо място е, на седмо е. Пич, те са пред мене. Не, Корк, не е на седмо, аз съм на осмо и седмия е... Пак не можа да взема награди. Гей, сега как ще ви гръмна. Не. Аре, Корк. Айде, изтрепах ги. Абе, какво правиш, бе? Аз те пребих. Ама следто го няма на картата. Фокс, я пак си помисли. Я, ти пак си помисли. Добре, за кога взриви? Леле, бати куча! Защо? Гледай! Е, защо ме уби? Не виждам читовете, обаче и се дразня. Какви читове, бе? А, не знам. Не знам за какво говориш. Корк, остави ми буста. Трябва да карам малко по-бавно, за да ги виждам и за да... Аз съм седми? Я пак? Пуст. Ма тия ботове са прекалено шупени, за какво ги викнахте? Добри са, добри са, не са като нас. На кое място? Аз точно ти минавам. И ви взеха бустовете. Аз заради някой от вас, който ме гръмна. Паднах в лавата. А така... Паднах в лавата и им пуснах бомба. Да, това бях аз. Не беше планирана за теб, ама ти се разпална там. Добре. Първия го гръмнаха. Този ми повреди двигателя! Не! Това бях аз! Не си ти! Двама ми повредихте двигателя! Бях първи тък му, човек! Това не знам, обаче тук е много странно. Как да си поставам тук? Ей, сега елате. Елате аз да ви кажа на вас нещо. Да си поговорим. Така, айде лягай. О, аз намерих! Не! Май паднах в лавата, леле, какво става? Корк, научи се да караш. Май паднах! Корк, колко си слаб! Какво стана? Аз два пъти го видях как паднах. Мале, тука защо съм толкова бавен? Ой. Аз се прецаках. На коя позиция сте, момчета? И двамата сме на последните две. А, добре, значи да съм спокоен. Разминах се между всичките бустове, разбираш ли? Не те роздам. Четвърта обиколка.
Това не ми хареса обаче как се развива. Моля се, дай ми нещо яко, дай ми нещо яко. Добре, това е готино. Така. Аз в кравицата какво правя, аз така и не разбрах. Ми караш по-бързо. Това е Lightning McQueen. Добре. Така. Не, двигателя ми, двигателя ми, двигателя ми. Айде, чао. Вау. Какво приказваш бе, Корк? Не те виждам. Някой ще яде сапун. Да, сапунисах го. Искате ли да ви кажа, че ще спечеля? Кой ще го направи? Спрях ти двигателя и отидем в това, нали? Благодаря. Кой го направи? Фокс. Не! Кой ме... Аз спрях двигателя на Корка. Айде. И той го фалмал. Ти моя спря! Аре, да ти е готвим. Мале, всички се сбутахме, тука стана мазало. Корк, аре бъдем приятели и да ги настигнем тя. Айде да не бъдем приятели и да треба просто. Браво, браво. Кацакайте се взимно, радвате ме. Аз съм все още шести. Защо не настигам никой? Мале, наистина са много добри. Това е предпоследна обиколка. Какво? Какво направи, бе? Бомба. Пирамахте. Бомбата отива за първия. Тази, една синя. О, аз получих две чушки. Изяж ги. Изядох ги целите. Добре. Пич, трета чушка! И да я взимам. Последна обиколка. Двигателя ми. Кой? Извинявай. Добре, бе, как паща тебе този двигател? Не знам, ма. Сериозни проблеми имаме. Изоставаме. Много сериозно. Фокс! Да. Пипни ме още един път. Винаги ме настига тук. Аз нямам думи. То просто аз не знам какво трябва да се прави тук. Не ме блъскай. Аз ще кажа, не трябва да се без ръка. Уоу. Вече аз на всяка и другата минавам като нищо. Ей, сега е много важно, какво ще ми даде. Ти ме настигаш на това. Бомба. Гръмни го. Добре, гръмнах го. Ти не знаеш, че няма за мен, ако изобщо не пана в овата като просто. Изпуснах го това. Това го изпуснах. Как? И ти ли получи чушка, бе? Не! Защо на финала бота ме гръмна? Молят се! Коя позиция съм? Таман ги настигнах, братле. Буквално таман ги настигнах. Аз съм 7. Това беше инсейн. Фокс, последи си. Сначало... Е, да, ние с Корк сме на последните места. Не, натърбавахме с него супер много. Да, ама ние не настигнахме никой, а ни даше епати нещата. Таман ги настигнахме. Ние сме бронз, то тук има ранкове дори. Да. Ето, играл съм 24 минути общо. Аха, да, от този телефон, ама от другите телефони. Не, аз на този. Така. Цяла нощ е формил. Спах цяла нощ. Да. Ето така казваш, аз съм в това. Ей, изтървах го. Фокс, искаш ли да приключиш? Не, не. Е, как ти се разминават? Тук трябва да внимаваме с тревните покрити. Ама те с ботове, какво такова това е, брат? Какво се отблъскаш, бе? Бот 3. Я му се скарай. О, усъкатих го. Хайде. Аз съм... Леле, тук има такива мазни. Ама, те нам... виж ги, те направиха някакъв шорткът. Да, леле, тоя терен. Уайде. Бам. А, Фокс, с тебе косим тревата. Да, така е. Его и Корка. Корка, чай да ти помогна, че не ще се бавиш. Леле. Оп. Първо ви колка. Не, взека ми бустовете! А, някой се опита да му усъкати току-що. Готвим ти се. Ама аз не мога на цяло нито един от тези сините бустове. Браво, Фокс. Слаб си. Аз съм first place, не че нещо. Не знам кой е слабе. Аз ще има кой ще е first place. А, че. Аз съм много скинерове. Мерси. Дата! Е, вие ми хвърлихте 7. Кога е тази сус на земята, бе? Глей, даже ми заеде супер силата. Чакай, ще ги гърмя. Защото иначе няма настигане. Не, тревата! Мале. Но се обичаш да косиш, нали? Не и в нас обаче. Много ме мързи да кося. Така, тук имаме малко. Няма да играя с повече с вас. Кой си?
някой ще взели ракета. О, да, то гони първите позиции. Браво, браво, браво. Фокс, Корк, помогна ми. Има мен. Спо ти помогнах на тебе, предпоследна денеш на последна. Да, на пето място. Ти си на последно място, пич. Добре, мога ли да не се хвърлям? Защо е толкова трудно? Корк, ти видя ли това? Защото беше зад мене. Изпаднах от картата току-що. Да, я... Корк! Лека, момчета. Чакай, ще ги гръмна тест. Той е първи! Спрете го! Корка ли бе? Втория вече. Виждам го как дрифти. Васе, нека спрям да го съм трябва. Добре, съгласен съм. Влязах в стената, бе, брат! Какво? Яс. Няколко пъти. Как ли на подаръците? Тия бомби... Не знам защо съм толкова крип, но не мога да оцеля никой. Някой го изкъпаха със сапун. Его Корка. Добре, сега да рискувам ли да го взема това нещо пак? Добре, ще рискувам. Какво стана, бе? А така. А така. Не. О, това е много добро. Това е много добро нитро. Аре. Три пъти мога да го използвам. Да, и аз го имам това. Добре, завърнахме се в черната тройка. Аз съм в черната шестица. Стоп! Мале, добре, че един изяде сапуна вместо мен. Но се обичаш сапуни, майко. Някой се хлъзна на него. Не, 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 кой ме бума! Аз намерих много добър хак. Какъв? Няма значение. Сподели да е? Е, много искаш. Фокс? Да. Чакай, ти ми кажи нещо. Нещо. Гледай, то ми взе това. Пич, аз съм в челната тройка в момента. О, пич, аз съм в челната първо място. Сега ще те видим. Разкарай се! Ти се разкарай. Корка, пак някъде се състезава сам. Брат, Корка, ще те видим. Направо срещу бот 7 съм, брат. Мале, това ако се съберем повече хора, ще бъде голям цирк. Между другото, да. Не! Мале, този ме измами! Възначал. Не! Майнал лап, брат, аз съм на последно място, пак, брат. Ама тия вземат някакъв много бесен шорткът, брат. Добре де! Не, сапуна и ти ли го нацели? Не, мене друго ми направиха. Гледай, бе. Така. А. Добре, да бъде бясно. Да бъде бясно, точно. Гледай как ми взима супер силите във сето. Така, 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 така. Газ, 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 газ. Абе, къв е то сапуно, е! Някой пак се е... А. Васе, за те съм. Ще си останеш зад мене. Финал, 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 финал. Буз, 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 няма, не, трети не, съм. Не, няма какво да правя, четвърти. И Корка 47. Е, сега Корка, Корка го няма. Добре, пак съм на подиума. Подиума. Подиума? Аз само веднъж се израз. Малко работа и ти ще видиш, що ще трябва едитър. Охо, пак същия мап. Знаеш какво, дай да сменим мапа. Не, не, не. Тук ще играем. Искам ревенч. Корка го усеща. Добре. Перфект. Това е моя мап. Така ли, не, кой това стана? Е, моя мап. Е, оставете ми нещо. Фокс. Да. Стидат се четворки, ще влезеш в затвора, вече си на 18. Няма проблеми, аз си имам начин. Да. Така. Корка, ма ти караш като пиян. Как искаш да правиш нещо? Корка няма книжка. Да, това е другото между другото. Не! Той я изхвърча. Абе няма да играя, бе, човек. Чао, Фокс. Той показал се? Не! Защо? Не знам, чух, че казаш чао и реших да видя за какво говориш. Добре, добре. Аз си отмъстя. Аре, отмъсти си, чакате още една ракета. Аз ползах само две. Да, той бота ми свърши работата. Не бой се, гръмна ме. Откъде имаш толкова много ракети? Да го усетя и аз. Да, не усетиш нещо друго. Не искам да усещам друго. Мерси за продължението все пак, ама да. Мали, има още добре, има още обиколки. Добре, достатъчно ракети. Ти се сети. Разкарай се от мен. Ти се разкарай от мен. Момчета, мен има питай. Да, знаме, че ти играеш сам. Разкарай се. Гледай го то как ми за това. Е, как не го оцелих от 2 см? Васе. О. Разкарай се от първото място. А, не съм първи. Първи си. Бъркаш съм. Първи си. Оп. Аз вече съм първи, само така. Добре, радвам се за тебе.
Не. Оп. Чакай до... Еле! Аре, чова се. Буквално завих тебе само за да го направя. Така ли? Това беше много гадно. А, what? Орка е зад тебе. Еми нормално, ние се избихме. Добре, тук научих дрифтовете. Леле, много лошо се забих обаче. Чао момчета, чао момчета. Стига ми дава бомби! Аре чао момчета, аре чао момчета. Този го гръмнах. Корка, аз го гръмнах. Задобрявам. Да, гръмнал съм, а затова ли се зад мене? Бота ли гръмнах? Аз мислих, че гръмнах тебе. Разкарай се, Корк. Мале, още доста обиколки ни остават. А, това е нещо друго. Лека. Не бе! Аз ви убих. Аре чао. Аз се... Аааа, забих се в стената. Аз ще се върна. Какво си мислиш? А, така, не, браво. Не, сапуна. Видях как влезе. Да, един я леко ме побутна. И директно го нацелих. Оп. Мале, мале, колко съм добър само. Мале, само да те настигнеш. Айде. Не! Много ли си добър? Много ли стига, си добър? Бе, защо? С как... С какво го заслужих? С всичко. Нищо лошо не съм ти направил. С Фокса се гърмя. Не, не гърмиш Фокс. Така, аре моля, да смени се, не се смени. Аре бе. Аре, мирей. То смени пред мене. Корк! Ще ти обръсна веждите, аз ти казвам. Няма да ме запърк. Добре. Близо до финалната обиколка сме, трябва да влезем в топ. Ай, сега. Ама две бомби ми пуснахте, бе! Аз го гръмнах, Васето. И аз гръмнах, Корка. Да. Ам така. Айде, айде. Не, лека. Нищо няма ми направиш. Изядох чушка! Айде. Васечо? Фокс! Ще ти пляснат, ваша мара! Ой, даре бе. Последна обиколка. А, не. Изи, изи. Ей, сега ще видиш. И не взех нищо. Ей, сега ще видиш. Може съм то посоп. А, ти ми е шорткът ли, бе? Лего. Има някои неща, които не са шорткъти. Забелязах, да. Не, това е шорткът също, ама само ако имаш буст. Айде, ботам. Айде, изяще. Васето... First place, аз съм точно зад него. Не, не, някой ми шуби колата! Карай количке! Не. Е, давай, няма ми да даде буст. Това ще е бати трола. Давай. Някой го гръмне то, човек. Добре. Супер буст! И, първа позиция! Няма, айде, като за финал. Трето. Айде! Аз съм на трето. Няма да дойда повече да играй, никога с вас тия играчка, да знаете. Васето излади е гадка, смисъл. Айде! Ви само са нагласете. Гледай го. Корка на седмо. Това вчера се е легнал на леглото в 12 часа и... Гледай само. 4 минути, 44 секунди и 4 десети. Това вчера се е легнал 12 часа на леглото, почваме да играе, заспава 7 сутринта, брат, да ги играе тия играчки. Какво бе? Нищо, така съм. И тъй, Корк. Не бе, ти косати, ти не съществуваш. И тъй, Корк, сега като пробва новият Galaxy S24 утра, какво ти е мнението? Дисплея топ. QLED дисплей, 120 Hz. Много смут вареше, особено човек на играта с това, с криеницата, беше топ, брат. Добре, другия път пак ще пръсна на него. Да. Добре, дошъл си. Да. Ама като стане следващия дисплей 240 Hz, да не се покриеш някъде. Е, сега, аз не съм толкова компетитив играч като него, но... Аз пак съм много компетитив, да. Така че този телефон е... Знам. Муа. Красота. Еми, благодаря. Не е красота като мене, дай. Това ни е ясно на всички. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още първо, може да напишете долу в коментарите на коя друга играя? На коя друга игра желаете да играем тримата. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да счупите лайк бутона на видеото. Благодаря ви, че бяхте с нас. Чао и до скоро. Не мисля, загрузяваш телефона. Това са най-грозните снимки.